добавка и открива резултата за Добруджа. Тичането на редовните 90. И пак Добруджа. Познатата територия. Ще бъде много лесно преглътнат. Но дали е приключило всичко в този двубой? Добруджа сега има шанс да опита. Удостига към вратата! Какво гол! Невероятно изпълнение! Ивайло Михайлов! И изглежда ще бъде възнаграден. А Ивайло Михайлов. Сякаш има още по-голяма тежест, още по-голяма стойност и заради момента, в който се случи. Едно е да направиш такова нещо в началото на двубоя. Съвсем... Леони с центриране. Топка на близката града. Ивайло Михайлов изравнява резултатия. Стана въпрос в началото на срещата за този индивидуален дуел. Ето го удара към вратата, който е точен след това Ивайло Михайлов. Положение, центрирането на Антони Иванов бе добро. Ето тук изобщо не скочи футболиста на Ботев и допусна. Към Айкут Рамадан. Виши футболиста на Славия спира топката. Центрира Айкут Рамадан. Ивайло Михайлов! Добруджа повежда с 2-1. И Димитър Шейтанов вклини се между двамата, изпревари ги. На стадион Дружба в Добрич. Центриране в наказателното поле. Шанс за домакините, а обрата е на лице. Валдо Тех с асистенция. Му се иска да си вади от игра един от опитните централни защитници, а в този момент Добруджа вкара в... И след като вкара във вратата на ЦСКА 1948, да даде още по-големи надежди на Добруджа, че... На няколко пъти вече му се наложи да се справя с подобни топки. Центриране по земя към Ивайло Михайлов и рестално непредсказуем в своята игра. Ето по какъв начин той успя да загърби. Футболист на домакините, това е Лукас Кардосов. Голмайстор Ангел сега комбинира именно с него. А той центрира към Ивайло Михайлов, който стреля! Феноменален! Колега и партньор в предни позиции Милчо Ангелов. Именно той изпрати топката към Кардосов, чието меко центриране се гърба на централния нападател, такъв какъвто играеше Айван Ангелов, ще липсва вече в лагера на гостите. Още една възможност за Добруджа. 3-0. Меко подаване в наказателното поле на Андриан Димитров и начина, по който Ивайло секунди. Поне към първите няколко секунди. По-скоро първата опция е валидна. Загубата с 0-1 в Добрич, а тази среща вече започна. Изключително важен двубой за Добруджа. Играта е подновена с тъч за Добруджа. Йоан Борносудов ще трябва да почака още малко, за да се появи в игра. Георги Трифонов. На практика далечният ъгъл на вратата, пазен от Галин Григоров. Последното повторение всъщност видяхме колко далеч. Казал и Галин Григоров, за да бъде вариант евентуално за разиграване и там да се търси нещо повече. Още една възможност.
Григоров сега подсказа на своите съотборници да се изтеглят напред. Те направиха те. Останали топката в игра, въпроса, който се зададохме. Се видя, че бразилецът се намираше в позиция според правилата. Твърдение, което е подкрепено. Степен би могъл и да отвори матча, защото ще прати Добруджа малко по-напред и би могъл да успокои сили. Топка в предни позиции. Идея за това как да развива своите нападения. Няколко ситуации на върха на наказателното поле и пред Жордал, и пред... Говорим и за три, тъй като гостите имат преднина в резултата. Е на път да се изпълни. И сега тази атака Ивайло Михайлов справи се много добре с Девид Мален. Монтана вече с 10 души на терена и изостава в резултата в домакинството си на Спартак Варна. Данил Калачев е на резервната скамейка за Спартак. Той може да влезе в помощ на своите Следващия тънкия пас, от който всеки един отбор се нуждае. Освен всичко друго, притежава и страхотна техника и много хубав удар далечно разстояние. Определен едно от трансферните попадения. Кините имат цялото време на света, за да потърсят обрат. Богдан Костов бе човекът, който изчисти. Ивайло Михайлов добре запази топката. Достигна до това подаване, само че бе изпреварен от защитник Нарда. Но пък гостите отнемат топката в близо до наказателното поле. Ивайло Михайлов. Първия в пасовата зона е Берое с 33, май с малко по-дефанзивни функции. Ивайло Михайлов много добре запази топката и право на кръка на Ивайло Михайлов, който се справи с дост и след това спечели нарушение. Шанс сега за контратака. Михайлов изчаква подкрепа от своите съотборници. Делова извън Костов. Между двама комбинира с Кардосо. Ивайло Михайлов връща към Кардосо. Той търси. Отново Ивайло Михайлов, този път размина Раян Бидунга, вдигна главата и центрира топката в наказателното поле, много важна. Центриране на Ивайло Михайлов към Томаш Сил. На белите. То още в предходния кръг. Това в ФБ лига щеше да се завърне обратно във второто ниво. Клуба от Добрич още веднъж показват своята подкрепа. Топка зад гърба на отбраната Антон Иванов към Ивайло Михайлов. Той с двойно подаване с съотборник. Ивайло Михайлов с центрирането. Аргилашки. Тя отклони топката към Ивайло Михайлов малко преди Хуан Перея да стигне до него. Добро отклонява на топката. Не се ориентира максимално добре Хуан Пабло Соломони. Тиматео Ловрич с изпълнение, което е блокирано. Антон Иванов, спасяване на Жалме Вар. Трябва да се нагърбят. Да видим, Добруджа отново атакува. Ивайло Михайлов с още една добра изява намира. Още един пас от дълбочина за Ивайло Михайлов. Той владя добре удар към вратата. Добруджа. Домакините нямат друга възможност, освен да тръгнат в атака. При изпълнението на аута от Янко Георгиев, само че много бързо топката се оказа на фланга. Краката на Мартин Христов, догонен от Ивайло Михайлов. Интересно е да видим и как като цяло това попадение ще се отрази. Да, които да бъдат експлоатирани и от Мичин Тело, и от Даниел Генов, да не пропускаме с каква скол. 3-0 срещу Септември в Добрич. Второто му попадение идва днес. Падна в ръцете на Мартин Величков. Станоев загуби от Ивайло Михайлов. Ловрич да намери свой съотборник без резултат. Маскот е срещу Ивайло Михайлов. Важно време на първото време. Една минута, още 60 секунди. Доминик Янков все пак владее топката. Центриране.
Галин Григоров не бе на своята позиция, в крайна сметка. Антон Иванов срещу Антон Недялков. Дерой Дуарте помогна, за да може топката да е за Лудогорец. Ивайло Михайлов обаче е на път да отнеме. Капитана на Орлите все пак води. Веднага подновена играта. По доста лош начин обаче. Възможност за Емануел Лоджо. Върнал се и далече зад Ивайло Михайлов. Стадион е 1-1 тогава в контролата. Добрича спечели и приятно. Интересен момент от двубоя и важен момент в работата на ВАР арбитрите, които и към момента... Атака на Добруджа. Ивайло Михайлов притеснява отбраната на моряците. Баров се справи в първи момент, след това Ивайло Михайлов е на път да отнеме топката и го прави.